Здравейте, аз съм Чавдар Бодаков и в това видео ще ви покажа лесен и ефективен самомасаж за врата, подходящ при схващания, напрежение и умора. Затова нека започваме. Настанете се така, както ви е най-удобно. В моят случай съм изправен, за да мога лесно да ви покажа движенията. Добре е предварително да премахнете всякакви бижута около врата, за да не пречат по време на самомасажа, а не като мен. Започваме с леки разтягания на врата от двете страни, за да подготвим зоната за масаж. Важно е да не усещате силно напрежение. Движението трябва да бъде леко и приятно. След това преминаваме към леки притискания по мускулатурата на врата, с цел да я отпуснем. Продължаваме с кръгово размачкване, като започваме от основата на черепа и слизаме надолу. След това правим леко размачкване и плъзгане ръцете нагоре до основата на черепа. От тази позиция започваме леки изтискващи движения от двете страни на прешлените, без директен натиск върху тях. Връщаме се отново към основата на черепа и размачкваме, като се стараем да обхванем и страничната зона на врата. Сега накланяме главата към страната, която размачкваме. Леко обработваме болезненото място и задържаме с пръсти там, където усещаме напрежение. След това отвеждаме главата в противоположната посока, като продължаваме да фиксираме точката и задържаме няколко секунди.
Накрая завършваме с бавни завъртания на главата, не повече от 3 пъти във всяка посока. И това беше днешният самомасаж за врата. Благодаря ви, че гледахте. Пожелавам ви хубав и безболезнен ден.